сряда минималните температури ще бъдат от минус 1 до 4 градуса. Преди обед ще вали дъжд и сняг в южните райони, а след обед мокър сняг ще вали над Дунавската равнина. По-интензивни и значителни по количество ще бъдат валежите в Рила и в Родопите. Вятърът ще бъде слаб от северо-исток. Максималните температури ще бъдат от 4 до 9 градуса. В четвъртък преваляванията в източната половина от страната ще продължат, а на запад ще спират. Облачността ще се задържи значителна. В петък ще има временно разкъсване на облачността. След обед отново от запад облаците ще се уплътняват и през нощта срещу събота в западните райони ще вали. Дъжд с условия за поледици. В събота отново валежите от дъжд и сняг ще бъдат често явление. В неделя ще има повече слънце и ще се затопли.